През 2022 година акцентът при проверки от страна на инспекцията по труда е в сектор строителство. Той е избран, защото се смята за рисков по няколко причини. Във времето сме установили, че риска за нарушаване на здравословните и безопасни условия на труд, както и полагане на недеклариран труд в този сектор, е доста сериозен и затова тези проверки са с акцент в контролната дейност на инспекторите. Над 80 проверки на строителни обекти в област Хасково са извършили от инспекцията по труда. Издадени са 32 акта, а една трета от тях са заради липса на трудови договори. Санкцията при полагане на недеклариран труд или по-скоро работник или служител, който полага труд без да има сключен със съответната фирма трудов договор, започват от 1500 лева и стигат до 15 000 лева. Сред другите чести нарушения са липса на инструктаж или недостатъчен такъв, липса на предпазни средства и задължителна застраховка. На някои места е установено, че работниците полагат труд повече от часовете, посочени в трудовия им договор. Един строителен обект е изцяло спрян заради необезопасено скеле. На него не може да се полага труд. За конкретния случай, за това скеле, което е било необезопасено, ние сме дали предписания. Тези предписания даваме срок на работодателя да ги отстрани и ако той ги отстрани, трябва да ни информира. Ние правим последваща проверка на обекта и ако всички дадени от нас предписания във връзка с това скеле са били отстранени, обекта тръгва да работи отново. Проверките в сектор строителство ще продължат и през тази година, като най-зорко ще се следят изкупни работи, дейностите на височина, както и такива по разрушаване.